Сутрешния блок е един архитект, вероятно в момента кандидат бъдещ за министър или депутат, сподели, че нямало да има кражби, ако пътищата се строяли чрез концесии. Само че много добре се знае, че той, ако някой ще краде и ако държавата строи, сама си поръча строителството и на концесионер да го даде, пак ще направи далаверата и то ще е много по-грозна далавера, защото това са обикновено договори за десетки години напред. Далавери като Боташ, примерно, и други, но нали, явно и беше така съпостави, че единствен шанс Северозапада, примерно, да се задобие с магистрали и другите области, където няма все още магистрала в България, или концесия, или трябва да се урежат социалните разходи. Да, но тези социалните разходи и без друго сега в момента се плащат на кредит, за да се раздават пенсии по 3400, например, на хора, които няма как да ги заработят по честен начин. Сега да не ги изборяваме кои са, вече са може би десетки хиляди тези. И значи не е много честно да се прави такова нещо, или орязваме разходите, значи все едно ще ударим на пенсионерите, или на концесия ще правим магистрали, че българите да плащат десетки години. Това си едно робство за десетки години напред, за да могат да се движат по пътища. И така че по-добре българите да си знаят и да не допускат такива, които искат да правят на концесии пътища, въобще ни до парламент, ни до Министерски съвет. Да, който си крадлив, ще краде и с концесия, и без концесия, така че по-добре концесии в България да няма. Айде!